този момент и към този час са изготвени две от изключително важните за нас експертизи, като едната е пожаротехническа, а другата е съдебно-техническа. Съдебно-техническата експертиза дава информация на прокурорите за това каква е била скоростта на придвижване на влаковата композиция и в частност с каква скорост композицията е навлязла на гара Хитрино. А пожаротехническата експертиза, която в момента е в недовършен етап и е представлява първоначално само становище за причината за взрива и за пожара, е изготвена, за да се установи в пълнота какви са били събитията към този момент и какви действия точно, чии също са довели до настъпването на най-тежкия резултат. Съдебно-техническата експертиза, която установява скоростта, с която се е придвижвала влаковата композиция, сочи, че влаковата композиция е навлязла на територията на гара Хитрино, движейки се с 78 км в час при ограничение на скоростта 40 км в час. Тоест на лице е почти двойно по-висока скорост от допустимата по закон. Установено е секунда по секунда как се е придвижвал влакът и какво е било поведението на композицията. Като е установено в резултат на тази техническа експертиза, че придвижвайки се по този начин и навлизайки в отклонение, където е трябвало да остане влака, за да се размине с движещия се насреща пътнически влак, това обстоятелство е довело до дерайлиране на влаковата композиция и вследствие на дерайлирането част от цистерните са били счупени, една от тях е била разхерметизирана и от нея под налягане е изтекло голямо количество газ. Това е втечнения газ, който се е намирал в една от цистерните, който се е разпространил във въздух. Както ви казах, в резултат на високата скорост, двойно по-висока от тази, с която е трябвало да се придвижва композицията, цистерните дерайлират. При последвалото преобръщане и удари между тях, една от цистерните се е разхерметизирала. През отвора, образувал се в долната част на цистерната, започва интензивно изтичане на пропилен. Изтеклият пропилен е започнал да се разпространява във всички посоки, като под действието на силния западен вятър, основното разпространение е по повърхността на прилежащия терен и именно в посока северо-исток. Горимият газ се е разпространил на голяма площ и се е смесил с въздуха и след известно закъснение, което се отчита като време около 2 минути и половина, настъпва възпламеняване на газовия облак от печка на твърдо гориво, разположена в детска стая на едно от разрушените жилища. След възпламеняването вълната на експлозията значително се ускорява и предизвиква взривна вълна. Продължава горенето и се запалват къщи, дървета, трева и други. В крайна сметка резултатът е 7 загинали и 26 лица, които са получили тежки, средни, а някои от тях леки телесни повреди. Тези данни, както ви казах, са първоначални. Назначени са още много експертизи. Основната и комплексната, която очакваме да получим, ще даде яснота за целия механизъм на настъпване на първо транспортното произшествие и след това настъпване на тежкия резултат. Но към този момент, въз основа на данните от техническата експертиза, наблюдаващия прокурор от окръжна прокуратура Шумен е приел, че двама от машинистите са причинили най-тежкия резултат, като не са
спазили правилата за движение, уредени в Закона за железопътния транспорт, както и в специална наредба за правилата за техническа експлоатация на влаковете. Движейки се със 78 км в час при ограничение на скоростта 40 км в час, те са предизвикали дерайлиране на композицията, повреждане, което е последвало на вагоните, в резултат на това изтичане на газ и последвалия взрив. При умишленото нарушаване на правилата за движение, поне предпазливо са причинили смъртта на 7 лица и телесни повреди на още 26 лица. Това престъпление, което колегите от Окръжна прокуратура Шумен са приели, че представлява особено тежък случай, е квалифицирано по най-тежкия състав на престъпленията по транспорта. Двете лица в момента се привличат като обвиняеми и прокурорът е постановил тяхното задържане до 72 часа. Лицата са били открити днес от следователите от Национална следствена служба, настанени в психиатрични заведения в град Русе. Като с оглед на това обстоятелство, прокурорът е разпоредил след задържането на лицата и отвеждането им до Шумен да бъдат консултирани от вещи лица-психиатри, за да се установи в какво психическо състояние се намират. Разбира се, ще бъде назначена и психиатрична експертиза, която ще отговори на въпроса дали са вменяеми или не и в частност дали могат с тях да се извършат процесуално-следствени действия. Но към този момент нямаме основания да считаме, че е налице невъзможност тези действия да се извършат и затова лицата се не само привличат, но и задържат от прокурора. Лицата, на които се повдигат най-тежките обвинения, са двамата машинисти в първия локомотив и се казват Димитър Михнев, който е бил главния машинист, и Радослав Петков.